Здравейте! Това видео е по повод моята хвалба относно медицинските трилъри, които съм си поръчала и с нетърпение очаквам. Вероятно ще пристигнат между 22 април и 5 май, което е доста дълъг период от време, предвид нетърпението, което изпитвам. И разбира се, искам да разнища вече съдържанието на тези книги. Рецензиите страшно много ме заинтригуваха. Така, едната книга е Доктор Луцифер, а другата Отровното хапче. И двете са на автора Антони Ли. Произволно си търсех книги и случайно попаднах на две книги, които се оказаха от един и същи автор. Никога не съм чувала за него. Но това, което е представено като съдържание, е страшно интересно и мисля, че е съвместимо с днешния свят, в който живеем. Важно е да обърнем внимание на това, което е описано, като макар и хипотетично. А може да е по действителен случай. В живота се случват и такива неща. Сега ще разкажа за доктор Луцифер, в смисъл ще предам информацията, която съм видяла като рецензия на книгата и за която говоря, че ме е впечатлила. Така, започва с цитат от книгата. Не знам кое е по-лошо. Болестта на човешкото тяло или болестта на човечеството. В днешния дигитален свят никой не е застрахован от кибератаки. Дори лекарите и болниците. Може ли хакер дистанционно да убие пациенти на лекар само като промени медицинските им досиета? Доктор Марк Лин, опитен, но циничен и разочарован интернист, е мишена на такъв хакер, известен като доктор Луцифер. 3 от пациентите му в болница Айвари Мемориал страдат от лекарствени грешки, причинени от хакера. Но Марк е принуден да поеме вината. Той обаче знае, че компютърен червей се разпространява по целия свят и осакатява мрежовата сигурност навсякъде. Когато доктор Луцифер заплашва с още смъртни случаи на пациенти, Марк се заклева да защити честта си. Заедно с екипа си по информационни технологии на болницата, Марк се опитва да надхитри хакера и да предотврати една след друга медицински кризи. Но последствията от действията на доктор Луцифер все още нараняват. Доктор Луцифер е дебютният роман на Антони Ли, който е първият от поредицата с нов поглед върху медицинския трилър, включващ необичайни ситуации на живот и смърт и остър коментар за състоянието на човечеството. Страхотно ми звучи, нямам търпение да я прочета. Отделно от това ми направи впечатление персонажа доктор Марк Лин, който е представен като циничен и разочарован интернист. Как ли това ще повлияе на кариерата му? Дали ще му попречи да види реално нещата? Или ще бъде заслепен от личните си чувства? Наистина с нетърпение очаквам да пристигне книгата и да ви я представя. Заедно да я разискваме, може би. Определено ще има в нея неща, които ще искам да споделя с вас. В следващото видео ще ви представя рецензията и на Отровното хапче. Така, благодаря ви за отделеното време. Лайквайте, ако ви харесва моя канал и приятна вечер от мен. До нови срещи!